Здравейте! В този видеоурок ще разгледаме управлението на лична информация за потребителя. В горния десен ъгъл на прозореца влизаме в менюто Моите места. След това избираме бутона Лична информация. За редактиране на информация като име, адрес, телефон и други избираме Редактиране на лична информация. След като сме редактирали информацията, избираме бутон Подаване. За промяна на съществуваща парола избираме бутона Промяна на паролата. За редактиране на аватар избираме Персонализиране на моите места. За редактиране на настройки на езиков пакет, инструкции, избираме Промяна на личните настройки. За редактиране на настройки относно поверителността избираме бутона Задаване на опции за поверителност.